няма мнението на АБВ за внесения законопроект. Промяна в какъв смисъл? Ние бяхме обявили една много предварителна позиция. Сега вече има конкретни параметри по това, което предлагат ГЕРБ и останалите формации, така че имаме основания за разсъждения и вече по-развита позиция. Това, което мога да ви кажа, че за нас направените предложения за промяна в Конституцията относно съдебната власт са неприемливи. И ние ще имаме възможността по всеки един от предложените пунктове на промените да коментираме и да изразим своите въздържения. Във всеки случай аз смятам, че това не е промяна, която може да направи съдебната власт по-ефективна. Това, което хората очакват, да направи съдебния процес по-бърз, т.е. да отговори на очакванията на хората. Ние няма да бъдем вносители на такива предложения и ще отстояваме своята визия, изразена в предложения от нас проект по закона за съдебната власт. Като ми харесате ли това в Гърмен и може да се търси политически оценък за това, което се случи и какво трябва да стане, за да се успокои напрежение там? Спомням се, че когато стане Катуница, вие бяхте на място там. Вижте, това е най-лошия възможен сценарий да етнизираме изборите, да етнизираме политиката. Има такива опити. Някой се опитва да лови риба в мътна вода. Да, разбира се, държавата трябва да си свърши работата, свързана с подобен род поселения, с такива застроявания, които са незаконни, които са в противоречие с обществения ред, но от друга страна държавата трябва да респектира всички онези, които се опитват да провокират напрежение в тази ситуация, защото след Гърмен може да се случат такива неща в много от българските общини, включително и в големи градове. Тоест има опасност, нека да си позволя да използвам един такъв термин, от гърменизация на политическия процес, на изборния процес, а не се наемам да правя прогноза това как може да завърши. Кой се опитва да лови риба в мътна вода? Не виждам политици от различни партии да го правят. И в този смисъл не искам да персонифицирам нещата. Мисля, че държавата трябва просто да си свърши работата и такива опити да увиснат. Добре. Нашата парламентарна група е обяснила това недоразумение, да използвам възможно най-мекия израз за този случай. Това, което мога да кажа, че тъй като аз отсъствах в този момент, предложил съм на председателя на БСП, господин Миков, да направим една среща на наше ниво, да изясним проблема, защото припомням, подчертавам, че АБВ има свое политическо решение да подкрепи тази подписка, ако не достигат нашите подписи, защото искаме този въпрос да се изчисти, да се изясни конституционно. Аз съм скептик, че това предложение, което е написано, би могло да мине през Конституционния съд, дори не е изключено то да не бъде допуснато за разглеждане, но каквото и да е, АБВ има готовност да подкрепи една такава подписка, но това е само първата стъпка. Никой, включително и Напозитано, не мисли, не прави това, което ние се опитваме да направим, да реализираме един цялостен процес на мониторинг, на контрол по изпълнението на ратификационното споразумение. Вие знаете, че бяха изтеглени вече първите траншове, първите суми и е много важно да се проследи тяхната реализация и още по-важно е дефицитите, които предстои да се реализират, да бъдат публични и да бъдат по обществено значими цели.
чакам отговор. Бихте ли коментирали ултиматума, който поставиха днес от Патриотичния фронт, да оттеглят подкрепата си за управлението, в случай, че до 1 юли не се изпълнят 7 условия, едно от които е промяна на Изборния кодекс? Не познавам текста, само дочух за подобен ултиматум, така че не бих могъл да го коментирам. Вероятно ще го направя след 2 часа, но 1 юли е твърде кратък срок, за да могат да се случат толкова много неща. Що се отнася до Изборния кодекс, ние отдавна предлагахме това да стане. Опасявам се, че вече е твърде късно, за да се направят необходимите промени. Включително и онова, което ние сме предлагали. Вземете най-дребното, преференциалния вот, който на местните избори може да поднесе много неприятни изненади в общините. Може с 30 гласа, с 50 гласа в една община, преференциален вот, да се изберат общински съветници. Т.е. това дава простор на корпоративния вот.